Здравейте, включваме се директно от Националното София 2024 година по Yu-Gi-Oh! Heart of the Cards. Тук са един от играчите, Деян Кънев, и мислех, извиняйте, бихте ли се съгласили да направим дек профайл? Да, разбира се, за картите. Вие какво играхте днес? Lightsworn. Доста добре се представи. Чакай, да. С 4, 180-то място. 80-то място. Доста добре се представи дека. Има силно слаби страни, както винаги. Най-важното за тестето ми. Лув, едно нибнинг. Да. Ризанинга е много добър, винаги го отварям, не знам някакъв късметлия, просто си го взех на QCR. Нибиру винаги ти трябва. Луфа си и приканала и екстендър, няма как без него, той ни е за Lightsworn Engine. Тук карти, следващите карти, два дрова и още едно Нибиру. Те са си non-engine, често казано не ми свършиха работа, защото всеки път, като ги тези играх срещу лабиринти, ама иначе са доста добри. Следващите три карти. Още едно Нибиру, какво? Още едно Нибиру, имам силно вече 4. Три Нибиру е интересен избор. Нибиру, талантите са си много добри, много ми помогнаха, взех няколко чудовища, взех един Протос и го използвах да му щупя целия борд, взех няколко усилия осмици, за да ги използвам моят борд, за да вляза в едно чудовище, което ще го запазя за после. Добре. И Луф, все пак трябва да се играе на 3. Супер. След което вече имаме малко от Lightsworn Engine, 3 карти. Това е най-добрата карта в Lightsworn, най-добрата карта на света. Vice естествено новия саппорт, няма как без него, има OG лановката. Ние изтеглихме един път, но много го уважавам. Не, един път точно игра. Супер, дека изглежда добре за сега. Още един. Lightsworn Engine, няколко хора не ги кефи тази карта, но тя може да ни гейтва буквално всичко и бордът ти става железен. Естествено третия Charge of the Light Gate и Сейд. Тук е малко Рейдан. Все пак игра и бистиал вариант. Monster Gate е тек, който не много хора играят, но е доста добър и може да фани опонента ти Олгард. Рейдан, той е просто нормал силен, както Сейфърт. Сейфърт може да търси Dragon Link. Да, вече един по 5 да има тук по 6. Тук вече имам и малко бистиал част. Фулиш бурява, често казвам, остава, защото може да ти прати луф и да имаш четворка да влезеш в нещо готино. Ако ти липсва, обиля на някакво коментиране, бистерици, бейстесват. Ако питаш брат ми, трябва да са баннати. Топ стопърс, това е цял дек. Dragon Link е станал слаб дек и ти са направили Dragon Link на една карта, целият дек. Една карта в момента. Така ли аз? Има хора ме питат какво прави Dragon Link, ми печели бе, какво да правиш? Още малко, още един Рейдан. Малко, добър е. Карде Стръчан пак е... Добра карта. Добра карта е. Пак не се цъка много. Днеска игра си един кащира. Имаш много добра рака, играх му Карде Стръчан. Изтегли два шифтара и още някакви глупости и го приебах и аз имах фул комбо. Много тъпо му стана. Фелис естествено. Не играят 3 Фелис, аз съм от хората, които играят 2 Фелис, защото Фелис се активира ефекта само ако е пратен от Monster ефект. И за жалост Charge of the Light Brigade, най-добрата карта в играта, не може да я тригърне. И естествено втория го беля. Втори Dragon Link, втори Saronir, за да може да имам по-често беля, да виждам. Regained, най-добрата карта. Dragon Link, най-добрата карта. Втори талант, игра 2 таланта. 3 таланта не станаха, не знам. Judgment Dragon MVP-то Yami Yugi, най-добрата карта за клет светлината Judgment Dragon, наказателният драгон. Няма какво да го спре. Как съм ги събрал 3 таланта, човек, не помня да съм ги слагал да се шурвам. Vice, Друисо, Dragon, попълваме бройките, няма какво да коментираме. Добри карти? Добри карти, просто вече ги разговори. Kill Space търси. Тоя пич преди турнира не ми вършеше работа, ама не ми се държи да го кътвам. Но в момента върши, след националното в момента върши работа. С Сейфърт, ако го намеря. С Сейфърт, много добри комбота. И също с Бистиел, защото мога да се баниш на Dragon Link.
примерно ако съм го милнал, мога да баниш на Dragon Link и с него да си го взема с Дракона и после мога да го призова и после да няма да ми действа като екстендър, като осмица. Много добра карта. Chaos Space, insane. Добра карта. Екстра дека. За дека. Екстра дека. Нямам SP, Unicorn е по-бейснат аутарт, естествено много добър. Свири, като си малко брикнал на дракони и като имаш дракони някакво да правиш, много добър. Тук за пюрли човек, за някакви лохмани там да има, за неефектнати монстъри, защото дека има проблеми с неефектнати монстъри. И не може да ги афектне. Малко трудно, не може да ги афектне, наистина не може да ги афектне. Аполоса, Генгса, днеска не призвах нито един път, ама направо ги скъса. Просто го призвах един път, не свърши много работа, ама добър е за дека. Сложи им прешър. Добра карта за дека. Дуелър, MVP. Няма какво да говорим, играх срещу същия дека, но само че 5 лева по-скъп. И Дуелъра направо му разказа играта на дека, често ти казвам, направо го скъсих. Бъргуска, малко путкинска карта, на какво се прави, нямам избор някой път, нали знаете как е, има по-големи нещастници, искат чифта. Две десятки, Диспатер и Ченгинг, много добри карти. Даже дека има някой път имаш такива интересни ръце, в които можеш с бистиали, с някой друг тунер имаш такива ръце, които можеш да индиш на 2 десятки и нищо повече. И ако играеш само една десятка, ще усетиш вече лит втората. Няма как. И трябва да си разкарваш чудовищата, може да влизаш в IP, в Goddess, в Aposa, в Nightmare. В каквото искаш може да влизаш. Добра карта за дека. Много добра карта, underrated. Scarlight, не много хора го цъкат, днеска ми влезе в потреба, беднах Interruption и после му взех Лейдито, играх срещу Лабиринт и направих осмица с неговите и много Interruption стана. Направо му се спина момчето. Минерва, най-добрата. То си пише. Не пише, че е богиня, ама мисля, че ти пише, няма значение. Най-добрата карта в дека. Най-добрата карта. Даже го релити апгрейднат, както Reasoning-а. Reasoning QCR, то се е Platinum Secret, най-доброто, както винаги. И естествено другата минира The Originals. Много добра, днеска ми милна само бокуси, ама аз се прощавам само един път. Милнах 3, изтеглих 2 и беше найс. Ма другите пъти беше малко траш и естествено зомби вампир няма как да се има. Хем е зомби, хем е вампир. Хем е зомби, хем е вампир, перфектен за дека. Може да разбереш дори опонента ти какъв дек играе и да знаеш на какъв борд да се стремиш. И сега малко сайд дека. Не е кой знае какво, но често казано съм доста доволен от това, което свърши. Карта, която трябва да е във всеки сайд дек, естествено, 3-dimensional бариера. MVP-то, много добра. Спечели ми някаква друга игричка, много стабилна карта. Кайджута. 2 кайджута и 2 лава голема. Insane. Добри карти за дека. Дека лава голема също може да го играеш, защото не винаги ти трябва нормал съмана. Можеш почти всички ръце да играеш без дори да нормал съманаш, което е супер добро, не да играеш карти като лава голем. Impermanence, 3 Impermanence стават. В сайд дек. Стават и играят покрай таланти и са доста добри. Речих да е заложена нещо на някакви големи, на по-масивни хитрапове, които правят повече неща. Ама не ми свършиха много работа, те че си го ще има промени. Change of Heart. Лановка, ама пръсна от всякъде. Играх я сигурно 4-5 пъти и всички пъти беше insane. Change of Heart е много добра карта. Lightning Storm играх само един Lightning Storm, толкова си имах и много работа ми свърши, честно ви казвам. Много добра карта. И 3 Cosmic Циклона, пак само за нещастници и срещу нещастници. И това е анкета, доста добре са представителството, 80-то място от 4000 човека Bulgarian Nationals. Това е от мен. Добре, благодаря ви. Благодаря ви и успех. Благодаря. Ами да, както видяхте, това беше един от топналите, топ 80 и момчето доста така добре беше описал дека си. Абонирайте се за канала и ако ви харесват тези тек профайли, може да се абонирате и ще може и да цъкнете камбанката и да виждат повече дек профайли от моя канал. Добре, това е от мен. Чао!